Така, моя чест отново се пада да представя последния лектор за тази зала. Той е завършил Софийския университет и в момента участва в много и различни курсове там. Интересува се от изкуствен интелект, алгоритми, оптимизация, програмиране на ниско ниво и портабъл код. Моля аплодисменти за Йоан Карадимов. Благодаря. Днес ще ви говоря за Дин Асама. Не знам дали ще е така. Дайн Асама, както искате. И преди да се гмурнем в Дин Асама, искам да ви поговоря за няколко малко различни неща. А именно, първото е Луа. Причината е, че има някаква връзка, до която ще стигнем. Луа е един динамичен език за програмиране, създаден 93-та година в Бразилия, което го прави доста стар. В смисъл, сравниме с Java, Python като възраст. От папския католически университет на Рио де Жанейро означава луна и е минималистичен, доста минималистичен език. Освен това, интерпретиран език и е изключително удобен за ембедване. Ако искате да имате някакъв скриптов език във вашия си код, буквално се ембедва на 2-3 реда, супер тривиален за ползване, лесен за интерфейсване и тежи малко, като байнари. Лиценз за MIT, което означава, че мога да ползвате в open source, в proprietary software, мога да му сменяте лиценза на BSD, на Apache, общо взето, мисля, че почти всичко му правите, така че откъм лиценз е супер. И официалната имплементация се намира на Lua.org. И това е един прекрасен език, който има доста приложения, но в някакъв момент, в стабилната версия 5.4, в някакъв момент хората са седнали и са решили да си поиграят с идеята за езика и са направили една альтернативна имплементация на Lua, която се казва Lua JIT. JIT означава Just-in-Time Compilator. Just-in-Time. В контекста на Just-in-Time Compilation. Отново лиценз за MIT. Създаден 2005-та, доста по-нов проект, но е доста съвместим с Lua. Доста. Сайтът е luajit.org, стабилната версия е две нещо си. Има два режима на работа. Интерпретация и Just-in-Time Compilator. Има някаква поддръжка на разни архитектури, като x86, ARM и няколко други. Ще обърна внимание това малко по-късно. Освен това, за неподдържани архитектури има интерпретиран вариант. И перформансът му е доста добър. Не си личи съвсем на тази графика, вероятно, но това е една експоненциална скала. На най-бързите бенчмаркове около стотина пъти по-бърз, а на по-бавните е само два пъти, примерно. Един път и половина по-бърз. Но средно е доста бърз. Мога да видите, както предполагате, може би, че тези неща, които са повече CPU интензив и смятане на числа, като смятане на MD5 хешове, работа с някакви, нали, Мандълброд, смятане на фрактали, което пак е интензивно от към числа. Та когато се отнася до такива неща, LuaJIT просто е много по-бърз. Два порядъка по-бърз. Как го прави? Прави го с един доста минималистичен бекенд, който се нарича Дин Асама. А именно темата на нашата лекция. Дин Асама е бекенда за LuaJIT, зад LuaJIT. По-общо е, мога да се нарече, че библиотека или фреймворк, малко трудно ми е да го река фреймворк, защото наистина и това е доста минималистично, но да кажем, че не просто библиотека, а библиотека и още няколко неща, които ви помагат да си пишете, да си напишете ваш Just-in-Time Computer. По-общо. А най-общо, това е платформа за емитване на код по време на изпълнение. Има приложения, при които могат да емитвате код по време на изпълнение, машинен код, без да е задължително да пишете Just-in-Time Computer. Дин Асама състои от препроцесор за езика си, т.е. вие пишете нещо, което не е точно си, ама и не точно не си, прекарвате го през препроцесора и това нещо ви помага да инлайнвате някакъв асемблер код във вашия си код. Освен това има една малка библиотека, която се явява като runtime за цялото нещо и поддържа някакъв списък от архитектури, който... Да, това е изчерпателният списък. Имате 3264 битов x86, също с ARM, PowerPC и MIPS, което покрива много голяма част от съвременните архитектури.
нетехническите детайли, това е част от LuaJIT проекта. В интерес на истината, кода на DynAssemus живее в LuaJIT репото. Уебсайта му е в сайта на LuaJIT, лицензът респективно е същия. Има някаква логика така. На пръв поглед мога ви се стори гадно това, че примерно, ако искам да сложа dependency на DynAssem, трябва да си клонирам цялата Lua, теле LuaJIT. Има причина това да бъде така и ще разгледаме. Та, нека да кажем малко за лекцията, защото все пак това е някаква advanced technical лекция. И има някакви неща, които ще пропусна. И няма да се опитвам да разказвам езика си. Ще избягвам да говоря за calling конвенции, т.е. да обяснявам за calling конвенции, но ще говорим за calling конвенции, ще разчитаме някакво познание. Ще има някакъв x86 асемблер, но няма да бъде ужасен. Ще бъде на ниво 386, примерно. Нищо по-сложно от това. В някаква степен ще помогне, ако знаете какво е виртуална памет, static dynamic linking, но това е по-скоро за да си обясните някакви неща. Няма да ви трябва да знаете MIPS, ARM и PowerPC Assembler, което е много удобно за мен, защото и аз не ги знам. Освен това, няма да ви трябва по никакъв начин да знаете езика Lua. И в интерес на истината, това е почти последното споменание на Lua в тази лекция. Почти. Та, нека да скочим направо в кода. Това е един Hello World, написан на DynAssem. Окей. Викаме put s, като преди това сме си подали параметъра Hello World на put s. Връщаме от, т.е. събираме букулка на функция, която сме извикали и връщаме от нашата функция. Това е някакъв доста straightforward 32-битов x86 асемблер, който вика някаква cdecl функция. cdecl е коленко место, cdecl. И отгоре има някакви странни криптични неща. Има някакъв state, който е destination за нещо. Има нещо, което може да ви прилича на label, защото има две точки. Това е label. Има някаква стрелкичка пред него и има .code. .code, това е декларация за сегмент. Това доста прилича на интелски x86, т.е. интелския синтаксис на x86 асемблера и е интелския синтаксис. Обаче в някакви неща не прилича. Примерно в интелския x86 синтаксис не мога да направите NIS като параметър на push. Какво подявали там ampersand put s? Има такива особености. Под секрет ви казвам, че това всъщност са някакви малки снипети C код, вкарани в асемблера. Тоест това е inline асемблер в C, в който има inline C. Има някакви матрешки. C в асемблера в C. И нека да видим как бихме извикали тази функция. Мислиш си, че те. Та разполагаме с нашата функция най-отдолу, за която разказахме. Упси, извинявам се. Та има нашата функция най-отдолу и тя се казва build code. И ще я извикаме някъде по средата на една камара криптичен код. Преди да извикаме нашия build code, трябва да сложим една камара още криптичен код, който изглежда по този начин. Може би забелязвате, че тези неща са пак с символа за pipe, подобно на нашия inline assembler. Това всъщност са нашите, да ги наречем, препроцесорни директиви към DynAssem препроцесора. Тоест, тук казваме на нашия DynAssem препроцесор, че архитектурата ще бъде 32-битов x86, ще имаме някаква секция code, ще имаме лейбъли в кода си. Може би помните, че долу казахме едно нещо, което беше say hello. За да се докопаме до ето това име say hello, ни трябва някакъв начин да се интерфейснем към тези лейбъли и това ни го дава.
И BF Actions, под секрет ви казвам, че това всъщност са опкодовете за x86. След това има някакви ужаси на C, в които казваме, че имаме massive label, казваме, че имаме някакъв state, асоцииран с DNASM, викаме някакви неща. Няма да се спираме твърде много на това, защото това са неща, които хората си гледат документацията. Мисъл, не се очаква да ги знаем на изуст. Накрая освобождаваме контекста на Dynamic Assembly-то и при това има една функция link and encode, която ние си декорираме. Която всъщност е мястото, на което нашия генериран код отива някъде, за да бъде, отива в паметта, за да бъде изпълнен. Това е интересно. Кода няма да отиде в паметта, докато не извикаме функцията build code. Т.е. няма да, по никакъв начин няма да се генерира код. А за да алокираме място за нашия код, правим някакви ужасни Unix извиквания. Общо взето това, което правим е, викаме отново някакви директиви. Имаме един малко странен патърн. Взимаме някаква памет, която можем да четем и да пишем. И след това казваме, че тази памет ще може да бъде четена и изпълнявана. И тук причината са едно свойство на виртуалните страници на x86. Една страница от памета или може да бъде... Т.е. може да слагате различни флагове, но общо взето искате да бъде... Когато има изпълним код в нея, не искате да може да бъде писано по нея, защото си отваряте вратичката за огромни security проблеми. Общо взето, в същото време искаме да запишем кода в тази памет, защото нали, то още не съществува. И затова първо създаваме страницата с едни права, пишем кода вътре, с това извикаме ASM Encode и накрая казваме, от сега нататък няма да може да се пише тук, само ще може да се чете и изпълнява. Това всичко е много хубаво, не очаквам да го запомните и в интерес на истината почти няма да го гледаме тази лекция повече. Въпросът е, че трябва да знаете, че има някакъв boilerplate, който трябва да изпишем в началото, за да може да се забавляваме с асемблера. Относно самия DSM има две хедърчета, които инклюдвам. Ще видим после откъде идват тези неща, но всички тези функции, които ползваме, са оттам. И да, естествено, MMAN, за да мога да използваме MMAP и MProtect. Окей. Как се използва това нещо? Ами, казахме, че това е някакъв препроцесор и за да работим с този препроцесор, трябва да извикаме този препроцесор. Този препроцесор е написан на Lua. В интерес на истината се намира в това нещо тук. LuaJIT, DNASM Lua. Ако отида в хранилището на кода, което предвидливо съм си клонирал, ще видя всякакви неща там и ще видя, че в главната директория има DNASM и тук има всички хедърчета, които ми трябват за различни архитектури и има това скрипче DNASM Lua, за което ви казах. Заедно с подобни скрипта за специфични архитектури. Та това скрипче трябва да ми направи впечатление, че е написано на Lua. Препроцесора за DNASM е написан на Lua. Тоест, за да си билднем нашия проект, ни трябва Lua, което звучи ужасно. Трябва да влача едно build time dependency, някакъв цял език, само за да мога да се билд на моето нещо. Да, хората са помислили за това и за това са написали едно нещо, което се нарича Mini Lua. Mini Lua е в същото репо и това е single source file имплементация на Lua. Тоест, може да хванете този един source file, да си компилирате работеща интерпретация на Lua и да използвате нея за да си препроцесната си кода, което всъщност е очудващо лесно. Компилацията на Mini Lua става с един ред, GCC, защото, нали, един файл. Препроцесването. Викаме току-що генерирания файл. Да, между другото, споменах, че ви трябва знание за make файлове, но мисля, това не е малкият проблем. Не се смей, Кириле. Подаваме си нашия скрипт, който препроцесва кода на току-що
сгубения ни интерпретатор. Казваме, че output файла ни ще бъде някакъв C-source файл и казваме, че входният файл ще бъде това нещо, което гледахме в предишния слайд. Това е кръстено Hello World DASC. Това е конвенция, както имаме C-source файлове, т.е. DASC source файлове, така имаме DASH header файлове. И двете може да ги препроцесваме с този въпросен препроцесор. В случая нямаме header файл, защото е достатъчно прост пример. И след като сме получили нашия Hello World C файл, след като сме го сглобили с този ред от make файла, можем да извикаме GCC, извинявам се за плюсовете тук, с въпросния файл. Оптимизираме, подаваме файла, output binary-то е това и подаваме директория с хедъри. Ако сещате, видяхме преди малко, това е същата директория, в която беше и Тогава беше същата директория, която е и самия препроцесор. Тук са всички хедъри и всички имплементации за архитектури. Та така билдваме. И сега въпросът е това просто inline assembly ли е? GCC, Microsoft Visual C, Intel-ския компилатор, всички на света поддържат inline assembly под една или друга форма. Освен 64-битовата версия на Visual C. По някаква причина. Защо правим всички тези сложноти, при положение, че това е вградено в нашия компилатор? Ами, трябва да локираме някаква... да локираме динамична памет. Усложняваме си компилацията, пишем някакъв ужасно много boilerplate. Има някакви странности в Intel синтаксиса, които те си позволили да направят. И просто имаме inline assembly. Еми, в случая е така. В случая. Но, това не е просто inline assembly. И за да го демонстрирам, ще ви покажа една малко по-различна функция от простия Hello World. Искаме да има някакъв такъв интерфейс. Искам да кажа, преди имахме функция build hello или build code, сега се казва build multiplication. И ще кажем, искам да направя умножение по 15. Искам да имам функция, която умножава по 15. След това искам да си взема тази функция за умножение по 15 и примерно да умножа 1 по 15, 20 по 15 и минус 100 по 15. И да ни изкара и такива резултати. Това е желанието ни. Как би изглеждала тази функция? Тази функция би изглеждала по ето такъв начин. x86 assembler, пушваме си стария base pointer, слагаме си новия base pointer, накрая на функцията оправяме base pointer и връщаме. По средата тези два реда са логиката. Тоест почти всичко е boilerplate за CDKL и истинската логика е само това нещо, което взима нашия аргумент от стека и сипва го в EAX регистъра и след това умножава EAX регистъра, където има множимото по множителя. Мултипликант е множител, ако английски не ме лъже. Окей, това е идеята. Малко повече код заради CDKL-а. Може малко да оптимизираме тая функция. Примерно, GCC поддържа параметъра midframe pointers, Visual Studio има минус OY и можем да направим нещо и такова, което да го симулира. Вече не се грижим за base pointer, защото така или иначе не го ползвахме по някакъв смислен начин. Директно си взимаме параметъра от stack pointer-а и понеже не сме пушнали base pointer, вече стека е с 4 байта по-плитък. Тоест, тук пишеше 8 от base pointer-а. Те тук са равни на този етап. Тук вече пише 4.
Окей, има някаква по-проста функция. Казахме, че нашия множител се взима от стека, от системния стек и идва като параметър на CDKL calling конвенцията. Обаче, всъщност, откъде идва множимото, мултипликанда? Ами, това е много интересно. Ако се върнем на предния някой слайда назад, някакси интерфейсът ни е много странен. Този параметър отива на системния стек. Обаче, къде живее това нещо? Това е на системния стек. А какво е това? Ами, по-добрият въпрос е кога е това? Защото очевидно не е при извикването на функцията. Случва се нещо по-интересно. И за да си отговорим на този въпрос, не е зле да надникнем в генерирания код. Ще хвана нашата функция и ще разпечатам машинния код, като байтове. Тук съм написал 8, може да напиша 10 или 5, ама съм решил по някаква странна причина да напиша 8. Това нещо разпечатва тези байтове. Тоест в генерирания код, генерирания буфер пише това. И ако го прекараме през един disassembler, той ще ни каже нещо и такова. Не е точно същото нещо, което написах. Доста по-коректен x86 код е, като се изключи това нещо, което съм почти сигурен, че не работи на 32 бита. Въпреки, че може би някои асемблери ще го приемат. Там изглежда малко 64 битово. Не мисля, че има 32 битови умножение с 3 операнда. Но да, това ми даде disassembler-а. И това, което всъщност е важно да погледнем, ето от тук си взимаме множимото, ето тук е множителя. Множителя се оказва някакси вкаран вътре в нашия assembly код. Тоест едно хардкодно там. Мисъл, просто там пише едно 15. Това е 15 в хекс. Тоест това е някакъв начин да емитнем код, който вместо да достъпва някакъв адрес от паметта, някакви данни са вкарани вътре в инструкциите, което може да бъде някаква оптимизация. До тук добре. Но нека да погледнем една малко по-различна имплементация на същата функция от преди малко. Мога да направя някаква ето така идиотщина. Това е някакъв код, с който се емитва по време на изпълнение, както вече разбрахме. Всяко нещо след пайповете. Обаче този код е смесен с някакъв си код. Този си код се изпълнява по време на изпълнение. Тоест, отиваме и подаваме множителя и гледаме какъв е този множител. Ами ако този множител е степен на двойката, извинявам се за битхаковете, но това означава, че, нещо не е степен на двойката. Ако нещо не е степен на двойката, си правим старата имплементация. Викаме инструкция за умножение, IMUL. Обаче, ако е степен на двойката, можем просто да имплементираме умножението като битшифт. Шифтваме наляво с броя на trailing zeros. GCC ни дава една интринзика, която смята броя на trailing нулите. Ако не е, т.е. ако няма trailing нули, нищо няма да направим. Т.е. степен на двойката, която няма trailing нули, е единствено числото 1. Ако е 1, просто буквално оставяме кода така да виси. Няма else. Т.е. не умножаваме по 1. И накрая, ако съвсем случайно се окаже, че това е било 0, ето тук в else-а, нулираме AHX регистъра. Това е същото като move AHX 0, нали? Просто е по-малко, като байтове. Тоест направихме някаква специална обработка на умножения по 0, 1 и степени на двойката, което е доста интересно. В смисъл, тази функция сега, ако я викаме с различен множител, всеки път ще ни генерира някакво доста минималистично умножение по това нещо. Може да го направим за отрицателни множители, може да го направим за минус 1 и за отрицателни степени на двойката. Не го направих, защото кода ще стане доста по-тежък, но може да си представите как би изглеждало. И сега тук заслужава една забележка. Ние направихме нещо като оптимизиращ компилатор. Нещо като. Само, че всъщност оптимизиращите компилатори въобще не работят по този начин. Ако отидете и погледнете кода на LLVM или на GCC, там всъщност се прави една така оптимизация. Генерира се някакъв тъп код. И след това по тъпия код се ходи с един moving window и последователностните инструкции по някакви правила се трансформират. Но няма така ситуация, в която при генериране да се прави оптимален код. Винаги се прави наивен код, след това се оптимизира. Ние правим нещата малко наобратно. Да, с това разполагаме.
Сега тук интересен въпрос е как демонтираме това нещо, защото това изглежда ужасно. В смисъл, погледнете го. Това не е нещо, което очаквате да видите в някакъв проект на си. Мисля, този пайп най-вляво ли ще бъде? Ще има спейсове? Неприятно е, но това е реалността. Вече има някакво нетривиално парче код. Интересно е какво се крие зад това нетривиално парче код. Тоест, какво получаваме след като прекараме този си код през нашия препроцесор? И отговор е нещо, което много прилича на оригиналния код, но не точно. Всички парченца inline assembly са изкоментирани, имаме вече някакво съдържание в BFactions, имаме някакво съдържание на лейбълите си, ако ги помните от началото. Това мисля, че са x86 opcode с operandi, може и да ви лъжа, но мисля, че е така. Има някакви прагми, които помагат на при грешки в GC компилатора да видим оригиналния код. Тоест, като кажем и така на GCC, след това като репортва грешки, няма ги репортва от нашия C файл, който сме генерирали, ще ги репортва средовете на оригиналния входен файл. И общо взето някакви такива неща, докато не стигнем до нашия асемблер. Това бяха нашите речета в асемблера. Тоест, примерно това е Shift Left, който се превръща в някакво изсипване на 14 в Trailing Zeros, DST. Окей, DST, ако помните, е Destination, в който изсипваме код, той идваше като параметър на функцията. Ето тук. 14, ако не се лъжа, това 14 е индекс в този масив BF Actions, този глобален масив BF Actions, т.е. 14 някъде прима и там, и там е опкода за Shift Left. Общо взето е... Това също изглежда почти разбираемо за разлика от предишното, но да, но не ни говори много. Въпросът е, че стигаме до това. И нека малко да продължим с тази посока. Обещах ви, че ще говорим за прост x86 асемблер от края на 80-те. Само едното от тези две неща беше вярно. Също ще ви поговоря малко за прост асемблер съвременен. Но няма да бъде нищо твърде много. Ще говорим за 64 бита. Ще опитаме да портнем нашия 32 битов Hello World към 64 бита. И също 64-битовите процесори имат много повече регистри и това е една от причините CDKL при тях да е малко по-особен. Те не ходят да се събират аргументите в стека, а първите някои ги слагат в регистри, защото регистрите са много. И затова 64-битовия x86 не е нужно да пушваме първите някои аргументи в стека, можем да ги сипем в някакви си регистри, които се определят от колин конвенцията. Правим именно това, зареждаме и всичко изглежда прекрасно. И сега някой от вас, ако е по-наблюдателен, ще си каже как подявалите RCX и ако знае въобще за какво говоря. Ами, всъщност, аз съм на Windows. Може би видяхте преди малко като LS-нах, че имаше някакви екзета там. Да, под Windows се оказва, че 64-битовата calling конвенция е различна от Linux-ката, което е доста ужасно. Ако искаме да напишем Hello World за Unix, BSD или Linux, трябва да пушвам в друг регистър. Което е почва да създава някакви проблеми. Асемблера проявява грозното си лице. Това не е портабъл, никога не е мислено да бъде портабъл. И тук интересното е, че всъщност всички примери, които ви показах, вървят на моя лаптоп. Тоест, това е един процесор. И за него ви показах 3 различни парчета код. Тоест, това, че има един процесор, означава, че този процесор изпълнява един и същи instruction set. Нали, той може да има режими, с които сменя instruction set. На всичкото отгоре instruction set е различен от ABI-то. 64-битовия instruction set е общо за Linux и за Windows, обаче те използват различно ABI. ABI е Abstract Binary Interface. Тоест, това е начинът по който calling конвенции, начинът на подаване на exception и всякакви такива неща могат да се различават. И
ако искаме да напишем някакъв portable just-in-time компилатор, трябва да мислим за тези неща. Та дори за един процесор са нужни много случаи, а ние всъщност дори въобще не говорим за MIPS, PowerPC и ARM. ARM-овете вече са навсякъде. DIN-ASM се опитва да по някакъв начин да ни помогне с тези неща. Дава ни някакви неща като ифове. И това са ифове, които се изпълняват по времето на препроцесването. Тоест, ние видяхме, че един пример преди това имахме if на C и след него имахме директиви от DIN-ASM. Това се изпълнява по време на изпълнение. А това ни позволява да изпълняваме неща по време на препроцесване. Примерно мога да кажем, ако архитектурата е x64, генерира код за x64. Интересна истината, може да си напишем нашия Hello World по някакъв ето такъв начин. Ако имаме 64-битов процесор и ако има Windows, зареди в RCX ефективния адрес на Hello World. Иначе го зареди в RDI, иначе го пуши на стека. И накрая, като събираме буклука от стека, само ако сме на 32-битов, т.е. ако не сме на 64-битов процесор, само тогава изчисти стека. Да можем да правим някакви такива неща с помощта на DIN-ASM. В интерес на истината, DIN-ASM ни предоставя възможност да правим макроси. Можем да кажем, че зареждането, може да опишем как изглежда зареждането на стека за всяка различна архитектура. Сега това тук не е точно с Variable Args, така че ако искате да направите някаква така... Ако искате да си направите шорткът за викане на функция с един аргумент, изглежда по този начин. За два аргумента ще трябва да напишете някакъв друг код. За три друг код, за четири друг код. Тоест други макроси. Но го имате като възможност. И го ползвате по този начин. Нарекохме нашия макрос prep-call и от сега нататък, всеки път като кажем така, това ще работи, ще подава един аргумент с дефолтната calling конвенция и след това ще може да се викаме функцията. Тук има грешка, това не са две черти, трябва да е една. Имаме и някакъв начин да казваме, че някакви структури от C ще могат да се ползват в DIN-ASM, в нашия inline assembler. И примерната употреба е тази. Примерно има някакъв файл, типа файл, и той ще живее в RDI регистъра. Няма да задълбаваме в това. Смисълът му е, че алайнментите под различните процесори могат да са различни, лейаутът може да е различен, и за да си го спестим това цялото нещо, има някакъв начин да опишем структури и да ги ползваме. Окей. Разказахме някакви ужаси, и въпрос е, това ли е начинът да го правим? Ако искаме да направим just-in-time компилатор, няма ли друг начин? И отговор е, има други начини. Има много други начини. Има два много-много популярни начина. LLVM-JIT и LibGCC-JIT са някакви библиотеки, които рапват съответно LLVM и GCC и ви използват някакво API, с което да използвате техния компилатор, оптимизатор и така нататък. Те идват с доста оптимизации. В смисъл, вече отдавна сме минали епохата, в която ръчно написания асемблер е по-бърз от машинно генериране. Най-вероятно това, което LLVM ще произведе за ваше или GCC, ще е безкрайно по-бързо. Не безкрайно, но два пъти по-бързо от това, което вие ще напишете. Освен ако не си поиграете много да го оптимизирате ръчно. И тогава не е сигурно. Да, но има един малък дефект, вървяш с тези библиотеки, а именно, че са доста, доста тежки. Ако се опитам да инсталирам libgcc, JIT, влача себе си някакви две dependency-та. Да, едното са някакви хедери, които вероятно са доста големи, но 50 мегабайта не е малко. Поне 4-5 от тях са байнери. Което ако искате да направите нещо минималистично, 4-5 мегабайта за dependency, освен това колко ще е по-бавна компилацията, статично ли ще го линквате, ще разчитате на пакетен менеджер, понякога просто има смисъл да имате нещо малко. А DIN-ASM е нещо много малко. GraalVM е интересно нещо. GraalVM е по-високо ниво на абстракция, може да се ползва през Java, не ми е известно да може да се ползва през нещо друго. Всъщност GraalVM е нещо като Java Virtual Machine Storage. Без да задълбаваме,
Ако искате да пишете LLVM JIT или LibGC JIT, рано или късно ще ви се наложи да имате някакво разбиране за intermediate репрезентацията, която те използват. Което е де-факто един машинен език, един intermediate език, байткод да го наречем. И честно казвам, познавам много хора, които знаят Assembler, не познавам някой, който да знае intermediate репрезентацията на LLVM. Тоест, ако искате да намерите някой, който да мейнтейнва този код, най-вероятно ще ви е по-лесно да намерите някой, който знае x86 Assembler, отколкото някой, който знае IR-а, биткода на LLVM и знае всички тапите на LLVM JIT. Са, тези трите са интересни. Някой чува ли ги? Някой от тях? Да, това говори за успеха, който ще имате, ако си намерите, си търсите някой, който да мейнтейнва код на това. Но са минималистични. Сега, признаваме, че един АСМ също никой не го... Не мога да очаквате някой да го разбира, като го види, да може да го пише, когато го види за първ път, но тук виж го разбрал, защото все пак е x86 Assembly. Да, може би се пише трудно, но все пак, ако някой отида и знае C и Assembler, ще се оправи с този код. В смисъл, няма да му е супер комфортно в началото, но ако знае Assembler и C, има инструментите да се оправи. DynAssembly не оптимизира генерирания код, но пък самата библиотека е 2 килобайта. 2 килобайта е доста малко. Като го сравним с 50 мегабайта за LibGC JIT или GraalVM, който може би тежи 150 мегабайта и върви някаква цяла Java или частична Java върху вашата машина. Та, има някакви случаи, в които искате да сте минималистични, има случаи, в които не искате. В смисъл, въпрос е според специфичния ви use case. Сега въпрос е кога да не го ползваме. Ами, има ли смисъл, кога една оптимизация има смисъл? Според вас, когато правим някакъв код два пъти по-бърз, смислено ли? Два пъти въобще не е лошо. Но два пъти е много. Четири пъти е много. 10 пъти е много. Обаче аз твърдя, ако пренапишете един интерпретатор да бъде just-in-time компилатор и 5-10 пъти по-бърз, това тотално не си заслужава. Смисъл, ако помните първите слайдове, там подобрението беше нещо от порядъка на 60 пъти в най-добрите сценарии. 60 пъти е добре. 10 пъти за средно окей, за най-добър случай не толкова. И тук работа не просто колко по-бърз е кода, защото Lua JIT е много по-бърза от Lua, както видяхме, въпросът е колко по-сложен е кода. Защото вкараме някакъв maintenance burden, който е може би повече от 10 пъти по-лош. Трябва ползата ни да бъде добра. И очевидно те са го постигнали с Lua JIT. Очевидният use case, за който говорим от самото началото на лекцията, е да пишем just-in-time компилатори, но всъщност, що просто да не инлайнваме runtime данни. Например, може да не сте чували за LLVM Pipe. Ако знаете проекта MESA е една имплементация на видеодрайвери за Linux и ако не се лъжа за всички Unix-и. Месата има и хардуер имплементации за повечето видеокарти, има и софтуер имплементации, има някаква имплементация на OpenGL и на други неща, които могат да вървят върху вашия процесор. И LLVM Pipe е една така софтуер имплементация, която хваща и по време на изпълнение генерира парчета код, които са специфично за текущия ви сетъп. Примерно резолюцията ви е 640 на 480, ами няма нужда да има клетка в памета, която пише това нещо, може директно асемблера, който се изпълнява да е хардкодното вътре 640-480. Може пайплайна да има някакви особености. LLVM Pipe произвежда x86 код, който е custom made за играта, която върви в момента. Или за графиката, която върви в момента. Както може би се досещате, те използват LLVM за бекенд. Защото при тях не е толкова страшно и да имат някакъв overhead при стартиране на играта, не е толкова страшно, когато 50 мегабайта dependency и така нататък. Има и странни ситуации. Когато правим closure, какво означава това? Python. Всъщност, пример с умножението, който ви показах, всъщност е напълно идентичен с ето този Python код. Има една функция, която връща друга функция. И тази вътрешната функция умножава две числа. Едното е параметър на вложената функция, другото е closed параметър от по-горната.
Python ги може тези неща, но Python има представа от вашия код по време на изпълнение. С Java положението е същото. Java има кода под някаква форма. Да, не е оригиналният source, а е някаква intermediate презентация, някакъв байткод, но те могат да си позволят да хванат тази междинна репрезентация и да правят с някакво, което си искат. Си не го може това. Си не си знае кода по време на изпълнение под никаква форма. Което означава, че всяка вид closure в C++ е една идея по-бавни, защото всяка функция, която е неснета в C++, всъщност не се рекомпилира, не се компилира къстъм за клознати си параметри. Еми, с това нещо мога да направите. Въпросът е заслужава ли си. Отговорът е зависи отново. Понякога искате да сте бързи, понякога искате да сте четими. В началото имах огромното желание да ви покажа някакъв малко код, който съм написал, който се опитва да преведе някакъв интерпретатор като компилатор и доста рано в писането на лекцията осъзнах, че това няма как да стане. Няма как да се вместя в 45 минути и да ви покажа и just-in-time компилатор. Затова ви давам този линк към един туториал, който минава в много-много повече детайли и превежда един доста стандартен интерпретатор, стандартно написан интерпретатор към някакъв вид компилатор, написан с Dino Asama. Език е brainfuck, т.е. имплементацията на интерпретатора е стандартна, езика не е съвсем стандартен. Ако не сте виждали brainfuck, името му е много подходящо. Подхожда си така на начин, по който изглежда език. И да. Това е презентацията. Някакви въпроси имате ли? Благодаря първо за лекцията. Николай Георгиев се казвам. Може ли да дадете някакви реални сценарии, при които се ползва? Защото да, много интересни абстракции, да, може би има полза в перформанса, обаче в общия случай, какво е реалното приложение? Или от вашата практика? Да, аз исках да си ускоря едно интерпретаторче, което се оказа, че взима 25% от изпълнението на процеса. Тоест беше доста бизи този интерпретър луп. Не се получи добре, само че не съм го оптимизирал още до край. Така че за такива неща работи. Може да се оптимизират. Но не трябва да забравяме, че поне така не учиха на времето в университета. 90% от случаите написания код на C минал през GCC компилатор е бърз колкото асемблер. И при условие, че в днешно време, както вие сам казахте, за подобрение от 2 пъти, 3 пъти, 4 пъти, много често въобще не си заслужава, освен ако не си на кърнал ниво, естествено, защото там дори някакви много малки проценти като бенефит се гонят. Няма много смисъл, тъй като в последствие ще имаш много проблеми, както вие сам казахте, да намерите човек, който да го поддържа това, да го разработва и затова и ми беше въпроса, да. Какви са реалните ползи от използването на подобни just-in-time компилатори. Значи, много често в някакъв по-голям продукт имаш заверен някакъв интерпретатор. И този интерпретатор наистина понякога е много бизи. В смисъл, някаква оптимизация там може да го направи доста по-бърз. Наистина може да очакваш два порядъка подобрения, ако направиш рекомпилацията както трябва. Защото интерпретаторите написат, в смисъл, да, имаш някакъв интерпретатор с стандартния while, switch-ове, кейсове. Това дори с относително глупав just-in-time компилатор може да стане много пъти по-бързо. Не просто 4 пъти, може да стане 50 пъти по-бързо. В смисъл, постижимо е. Сега, друг е въпросът, че съвременните интерпретатори обикновено използват байткод, а не работят директно с низовете на сорса, но дори така Lua-JIT успява да бъде много по-бърза, защото официалната Lua интерпретация също не интерпретира кода като низове, си има някакъв байткод. Така че постижимо е, в смисъл два порядъка е постижимо, което не е зле. Благодаря. Айде аз да питам нещо. Здрасти. Като говорим за JIT, обикновено, нали, освен генерирането на код, имаме предвид и някакви оптимизации, които като гледаме как кода се изпълнява рантайм, примерно забелязваме, че този обект винаги е от такъв тип, затова генерираме по-оптимален код за него.
Това предполагам, че Logit го прави, ама в DynaSM ли е или по-скоро е в Logit? По-скоро в Logit. Значи това ви дава просто механизма да емитнете assembly кода. Не ви дава по никакъв начин да оптимизирате. Нямате оптимизатор, нямате въобще концепция за това нещо. Всяка форма на оптимизация трябва вие да си я направите, вие да сигнализирате кода. И ако искате, може да си го профайлнете дори, но наистина е много прост инструмент. Супер, мерси. Благодаря и аз.